Здравейте, всички! Днес ще ви покажа как да си направите оригами книжка. Сега ще ви е нужен един лист, лепило и ножица. А първо сгъвате листа и така. Сега още един път. Което сгъвате. Тук. После го разгъвате. И трябва да ви се е получил ето така. Но сега правите. И от тук. Да, трябва да имате ето това. Сега взимате ножицата. И от тук режете ето до тук и до тук също. Сега обръчате и ето от тук режете до тук. Трябва да се получил ето така. По което взимате това, сгъвате така и така ги редувате. С гъването редувате. После така сгъвате. Пропуснаха на част. Да, тук пропуснах да сложа лепило. Сега взимате взимате лепилото и тук лепите. Това не го сгъвате така, ето така. Тук. Лепите. Тук по същия начин. И имате само вземате тук от лепилото. И имате една оригами малка книжка.
И вътре може да записвате или изчисления по математика. Такива. И да. И благодаря, че гледате видеото. Ако съм ви помогнал, разбира се, дайте палец нагоре, абонирайте се. Пишете долу в коментарите дали тази книжка ви е била полезна. Дали ще ви е полезна. Дали ви е харесал клипчето. И до скоро!